Какво става, хора? Аз съм Ендрет и сигурно видите очилата. Това са очилата на Crafting Games BG. Да. И също така решихме да си покажем. Феска. Има значи, защото сме виждали от кога. И също така ще покажем Crafting Games. Нали, по принцип той е направил клип как изглежда. Обаче само, че с очилата да видите колко е готин, защото има и прическа. Обаче има едно нещо, което искам да ви кажа. Crafting Games не може да снима, защото телефона му първо е на ремонт и защото той беше на котел и джоба ме е бил от копчан, му е паднал от терасата и да, ето. Платката му отвътре, стъклото, батерията се е развалила и няма да може да снима още няколко дена, но също така ще се завърне с клиповете. Знаете се акаунта, всичко се знае, така всичко, Фейсбука, Мейсбука. И така, време за Crafting Games да го покажете как изглежда. Сега още не. Няма. И ето го, Crafting Games BG, това е той с очилата, чакай го фокусирам, даже, защото... Някой гърми, брат. И дайте линк. Линк! Лайк, бе! Обърка се, защото само за линкове говорихме днеска. Също така, ако се чуете това, тук не ни е къща, просто сме тук на едно място. В кметството сме така, просто решихме, защото тук се сяда, и да, за кеф и те. Има и без и там чешмичка. Да. И да, лайк и сабскрайб и да, чао. И също така Crafting Games се завръща скоро, така че ари кажи чао. Чао.